съвместие по този начин с така наречения тематичен ден. Това е един опит за покана към един по-сериозен разговор на всички нас, които сме тук като делегати на различни църкви и църковни окръзи по една изключително важна тема. Темата за мисията на нашата църква в съвременния свят. Поканили сме един наш скъп приятел, който да ни помогне в този наш първи опит да размишляваме върху темата. Той ще има възможност да представи 3 свои презентации. Ние ще имаме възможност да обсъждаме част от нещата в малки групи, а също така да представим и резултатите от тези наши обсъждания. И аз искам да ви призова, подходете максимално отговорно към това, което ни предстои да направим заедно, тъй като става дума за бъдещето на нашата църква. Естествено, ние бихме могли да пропилеем това време и нищо да не произлезе от него. Ние сме особено добри в това. И аз мисля, че не е необходимо повече да го доказваме по какъвто и да е начин. Доказали сме се много пъти. Затова нека да се възползваме от това време, в което ние сме заедно с нашите приятели от Румъния, с гости от Съединените щати, от различни наши партньорски църкви и да се опитаме да участваме в този смислен и изключително важен за бъдещето на нашата църква разговор. Искам да ви представя нашия говорител Ула Стантлер, който е секретар за Европа на Генералния борд на световните служения, General Board of Global Ministries. Sometimes it's difficult for us to translate in Bulgarian after so many changes at the name of this institution. За нас е понякога много трудно да превеждаме на български името на този борд след толкова много промени в неговите наименования. Но между нас е един представител на този борд, който ще бъде и нашия говорител сега. You can introduce yourself in more details. It will be more authentic, I think. I can't speak Bulgarian. Margarita, need to translate? Meanwhile, this. Още е било такова за превод. Но той в момента няма да е необходимо. Той ще говори на английски. Good afternoon. I am really very grateful for this invitation to share this time with you. Добър ден и съм наистина много благодарен за поканата да споделя това време заедно с вас. I believe that I need to give you a little bit of my personal background before we get to the message. Мисля, че трябва да ви дам малко повече информация лично за мен преди да започна с презентацията. Because what I am going to share is so closely related to my ministry in my life, what I have experienced. This is what I'm going to share. Защото това, което ще споделя с вас, което е лично за мен, е също свързано и с служението, което имам. And hopefully, knowing some of my background that will help you to follow the thoughts that I'm going to share. И тази информация, която ще ви дам, ще ви помогне отчасти да следвате изложението, което ще направим. I have been struggling somewhat about this meeting with you. Имах предизвикателство, докато се подготвях за тази среща с вас. I have visited Bulgaria for a few times. Посещавал съм България няколко пъти. Romania also. Румъния също. But in reality, I have no
no real idea about your struggles, about your questions as a church. Но в действителност нямах никаква представа за борбите, които имате в църквата си. So how could I come from far away and share with you something that would really give you something, or through what God can work with you? Аз идвам отдалече и ще споделя с вас нещо, като това ще ви помогне и ще ви даде насоки за това, което Бог иска от вас. I have been a teacher and even professor for many years. Бил съм преподавател дълги години. So I could possibly lecture on almost anything I was able to study myself. Така че най-вероятно мога да изнеса лекция почти по всичко, което сам мога да изуча. Emphasize what I'm able to learn, not beyond what I'm able to learn. Само за това, което аз съм способен да науча, не това, което не мога да науча. But I'm here not because just to have another lecture. Но съм тук не за да изнеса поредната лекция. I'm here because I believe that we are one church. Аз съм тук, защото ние сме една църква. And we need to perceive and recognize what God is expecting from us here and now in these circumstances. И ние имаме нужда да разберем това, което Бог иска от нас тук и сега при тези обстоятелства. So when I was preparing for meeting with you, when I was preparing my messages, така че когато се подготвях за срещата с вас, my sincere and serious prayer was, моята искрена и сериозна молитва беше: God, make this use for the Bulgarian Romanian church. Господи, направи това от полза за църквата в Румъния и България. So that it would not be just another lecture I hold. За да не бъде просто една поредна лекция. I'm saying this also because I'm taking this task and this meeting with you most seriously. Казвам това и защото приемам тази задача за тази среща с вас наистина сериозно. You may go home and you may think and remember and share with others that yes, there was some guy from somewhere, I don't remember where exactly, and he told us something. Вие може да се отидете вкъщи и да кажете: бяхме на една конференция, там имаше един човек, не помня точно откъде, той сподели с нас нещо. And I pray God that He would make this a spiritual experience. Но аз се моля на Бог Той да направи това наистина едно духовно преживяване за вас. Something that gives you some impulses, ideas, inspiration and encouragement. Нещо, което ще ви даде идеи, насърчение, вдъхновение за по-нататък. I come from Estonia. Аз съм от Естония. I was born in Estonia. Роден съм в Естония. And I became a Methodist pastor in 1983. И през 1983 станах методистки пастор. In 1983 I was 24 years old. Тогава бях на 24 години. When I am now in the board of ordained ministry and I'm looking for young people who might become pastors, и сега, когато съм член на борда за ръкоположено служение и се запознавам и срещам с млади хора, които искат да станат пастири, I have many more hesitations about this age than I had when I was that age myself. Има много повече колебания, отколкото във времето, когато аз станах пастор. My congregation was a small congregation. Обществото, в което бях, беше малко. And about 50% of this group was people between 70 and 90 years old. И около 50% от хората бяха на възраст между 70 и 90 години. So my first training in pastoral ministry was training through ministering to the elderly. Така че по време на моето служение всъщност аз се учих как да работя с възрастни хора. Also because it was a year 83 and onwards, and because it was in Estonia, which was part of Soviet Union at that time. И точно защото беше 83-та година и времето след това, и защото Естония тогава беше част от Съветския съюз.
I started with no formal theological education. Аз не съм получил официално богословско образование, не съм учил в университет богословство. Our pastors became pastors, and I myself, by the principle man overboard. Man overboard. You throw somebody into water and you will see with the way more things. Ние ставахме, хората в Естония ставаха пастори тогава, като ги хвърляха извън борда, пускат ги в морето да се учат да плуват. There were no committees, no boards, no formal steps to become a minister. Нямаше комисии, нямаше бордове, нямаше никакви официални стъпки, според които ставаш пастор. The way God worked at that time in our place начина, по който Бог работеше, was that the superintendent came to a potential young man. Суперинтенданта отиваше при един потенциален служител. At that time it was only men. Говорим за млад мъж, тъй като по това време само мъже бяха пастори. Put his hand on my shoulder and asked, "Brother, has God not called you to ministry?" Слагаше си ръка на рамото на този млад човек и му казваше: "Брат, Бог не те ли призвал към служение?" And usually the answer was, I don't know. И отговора беше: "Аз не знам." And the response from the leader was, "Surely God has called you." Отговора беше: "Със сигурност Бог ти е призвал да бъдеш негов служител." And off he went. И продължаваме нататък. I'm sharing this with you also because a considerable part of my ministry was under heavy restrictions. Голяма част от служението ми беше под много сериозни ограничения. Restrictions by the Soviet Communist government. Тези ограничения идваха от съветския комунистически режим. Also, because I experienced this part in my life when these restrictions were taken off. И може би защото в част от моето служение тези ограничения също паднаха. In Soviet time, we were allowed to worship. We were allowed to worship. По време на съветския режим ние имахме право да провеждаме богослужения. According to them, to satisfy our religious needs. И според тях, за да задоволяваме религиозните си нужди. No youth work, no children's work. Но нямахме право да провеждаме работа с младежи, работа с деца. No women's work. Работа с жени. No nothing, no evangelism. Нищо. No evangelism, no reaching out. Нямаше евангелизация, нямаше мисия. And through all this systematic, restricted system, the church was pushed aside from the community. И с всички тези систематизирани ограничения, църквата беше извадена настрани от обществото. The communist government tried to give the impression as if there is no church, there are no religious people. Комунистическото управление се опитваше да създаде впечатлението, че няма религиозни хора и че няма църква. Yeah, maybe they may be existing somewhere on the margins of the society. Те съществуват там някъде в покрайнините на обществото. And when freedom came in the end of 80s and the beginning of 90s, и когато дойде свободата в края на 80-те и началото на 90-те години, suddenly the life had changed so much that we lost our heads in the church. Толкова бързо се промениха нещата, че ние сякаш се изгубихме. After being kind of outside of society, now you could do almost everything. След като бяхме избутани в края на обществото, сега изведнъж можехме да правим всичко. And our small churches had this challenge to figure out what is realistic, how to reconnect with the society again. И нашите църкви бяха изправени пред предизвикателството да намерят начин как отново да се свържат с обществото. Did you hear my sentence? How to reconnect with the society?
как да се свържем отново с обществото. I think that in many ways the society in my country has changed so much now. Мисля си, че в много отношения обществото в моята страна се е променило толкова много, That we have to ask the same question again. че сега отново трябва да си зададем същия въпрос. In my place, I was continuing to be a pastor of this town which is called Parno. В Естония аз продължавах да съм пастор в този град, наречен Парно. To tell you all the stories that we tried to do, what we did, what we thought we were doing, what we thought we should be doing. This would take more time than you would have for this conference. Ако ви разкажа какво правихме тогава, какво трябваше да правим, какво искахме да правим, това ще ни отнеме много време, може би цялата конференция. I'm telling this only to indicate that I have had these serious questions how to reconnect with the society. И ви разказвам това само за да ви покажа, че аз бях изправен пред този сериозен въпрос, как отново да се свържа с обществото, как отново да бъда част от обществото. And we did many things. Ние направихме много неща. But now, only a few years later, I'm not thinking about this and I'm not speaking about this as if we could replicate or repeat the same things that were relevant in the beginning of the 90s. И сега, когато говоря за това, и аз не си мисля за нещата, които тогава правихме, като нещо, което можем да правим отново сега. A few words about myself. I continued being the pastor of this church. Още няколко думи за мен. Продължих да бъда пастор в тази църква. Until 2005. До 2005 година. With some breaks for my studies. С малки прекъсвания заради обучението. And from 2005, which means the last 10 years, и от 2005, което означава през последните 10 години, I have been working with the organization with that complicated name that Daniel had difficulties translating. Работя с една организация с това сложно име, за което Даниел говори.